Абе, това е SG до сам в газа ли си го буташе, бе? Гледай го, то с как се ли играе, гледай го, зато и не се играе. Гледай го. Мали! Давай! Видя го! Давай! Баш слага. Как няма падна, бе, не мълчите, бе! Уроди! Залагат. Те са на Б. Знаеш ли? На Б. На Б. Да, бе! Единия е малко гей, брат, така че мога го убиеш по-лесно. Камлонг, идиот! You stupid. Чули го, бе? Да, you stupid. Това за нас също е, бе. What the fuck, you stupid? You stupid. You stupid. You stupid motherfucker! You stupid! Go fuck yourself, you are incompetent stupid bastard! What the fuck, you see me and you shoot me! You stupid! Why shoot me? Why? Yes, kick. Always. Kick. Това с какъв смок даде, бе, човек? Добре, къде целихме, брат? 3 хита, 78. Глутам се показал. Бах ти играта, брат. С каска е, бе, брат. Бах ти играта. 6 лет, така. Виж ли, бях ли стъпил и клекнал вече? Всички млади пият наркоман. What the fuck, dude? Nice. Blue? Blue, what are you doing? I don't know. Oh, nice Blue, you give. Shoot up. Shoot up. Shut up. Blue, really? Yes. Ти не беше в года, бе! Няма думи, брат. Колко ти? Blue, what are you doing? My body diggle all wrong. Сука, ебать ты!